Здравейте хора, аз съм вашият верен One Man Dubs от One Man Dubs Studio. Днес имам добри и лоши новини. Първо добрите. Новите 4 епизода на Hazbin Hotel и Адски Бос са почти готови и съвсем скоро ще можем да ви кажем датите на излизане. Чакането наистина почти свърши и ни остава само малко от обработката на епизодите. Така че ви молим да бъдете търпеливи и да останете в очакване. Сега по същество. Лошите новини са, че още сме доста зле с кастинга. Липсват ни много ключови роли и затова правим този кастинг днес. Първите и може би най-важни, нямаме Луцифер и Столас, както и нямаме Сера. Което значи, че следващите 4 епизода, които ще правим, нямат озвучители за ключови роли. Сигурно се питате какво точно става с Луцифер и Столас. Както може би повечето от вас знаят, тези роли се играеха от Вардол на BG Dub, но за жалост вече не работим заедно, защото той искаше да се фокусира над неговите доблажи, които може да видите в описанието на клипа, ако ви интересува. Прави доблажи на The Amazing Digital Circus. Бях открил човек, който да го замени, но в крайна сметка не се сработихме, понеже беше твърде заед, за да се отдаде на проекта. Така че сега пак сме на кофти място. Така че ако мислите, че имате каквото е нужно за Луцифер, Столас или Сера, заповядайте на нашия кастинг. Набързо ще обясня пак как става, ако не сте гледали предишния ни кастинг. Като си изберете герой, може да слезете долу в описанието, където ще видите отделни видеа за всеки герой с неговия кастинг. Той съдържа кратък момент на героя, първо на английски в оригинал и после без говорене, но с български субтитри, за да запишете своя глас отгоре и да проверим актьорските ви умения. След това, ако герой има песни, ще имате кратък отказ от песен на английски. След него караоке версия, на която да запишете песента, пак на английски, възможно най-близо по височина и интонация. След това ще слезете в линкът в описанието, който ще ви отведе до един Hazbin адски въпросник. Попълнете и отговорете на въпросите и прикачете записите там, където е обозначено. Ако сте одобрени, ще се свържат с вас, за да участвате. И след това чакате отговор, за да ви кажем дали сте приети или не. Така че ако имате опит в пеенето и актьорското майсторство, или просто ви е хоби, се пробвайте, но имайте предвид, че за тези роли сме доста по-строги към певческите умения. Пращайте кастинги и споделяйте с приятели, които биха искали да се пробват. Това беше от мен и бъдете готови за новите епизоди. Добре, чао!